Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес на много места в страната ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. В Югозападна България ще са интензивни и значителни по количество. Ще има условия и за градушки. Предупреждение от първа степен, код жълто, за локални значителни количества е обявено в Югозападна България. Максималните температури слабо ще се понижат и ще са между 17 и 22 градуса, на морския бряг от 13 до 15 градуса, вятърът ще бъде слаб до умерен с посока от изток-югоисток. Валежи от дъжд се очакват и в планините, като по-интензивни и придружени от гръмотевици ще са в масивите от Западна България. Валежи от сняг ще има само по най-високите части. Ще духа умерен, временно силен вятър от юг-югоисток. Почти повсеместни на места интензивни валежи и гръмотевици ще има и в четвъртък. Остава и опасността от градушки, а захлаждането ще продължи. В петък ще започне затопляне, което ще продължи и през следващите дни, когато ще има все по-малко валежи. Това е прогнозата за времето. Желая ви приятен ден!